Здравейте, приятели от YouTube, аз съм Жокер Феникс, а тук при мен е Баланчо 13, мисля, че го казах правилно. Да, Баланчо 13. Това е нашето село, по-скоро всички къщи аз съм ги правил. Да, моля. И този замък е мой, това е мой, чакай да му приема. Опа. Значи замъка е мой, тази къща е моя, тази не е моя, много е грозна, няма как не е моя. Вижте, тази стана най-прекрасна. Не, много ма кефи. Пък се смееш, бе. Много те е казах. Сега ме видите честовете и да ви кажа, че не съм читвал. В смисъл нямам хак. Даже на тази версия май няма хак. Ами този мул, бе. Не знам как си изтегля. Така. Извинете, ако говоря тихо, но нашите спъти трябва да пазят тишина. Ето ми ги родите. Ето, вижте какво ако си енчантнах и пак ме бият на пивешто. Вече да не стигна с книги. Лъка също. Не съм читвал нищо. Все пак играя от доста времето само. Ето, сега втория етаж да покажа. Аз съм в дупката риба. Ето го. Няма показвам ларповете, айпито ще го има в описанието. Просто малко да ми разгледате селото. Ето, това е за какао. Тук е за пшеница, фермата ми. Тук е за моркови такова. Картофи. Секунда. Смятам ти върица до дело. Да. Ета. Вижте го колко е дебел, бе. Умри, бе, животно. Ела, бе. Така ще даваш, че бълше, бе. Искаш ли енчантната? И тия пък ще сетиха кажат хива. И в война. Чай, че е за тази резиденция не мога да дойда. Още в началото на клипа ще кажа да се абонирате, защото... Абонирайте се. Това е на един дани къща, синоним в играта Нига. Един нига. Много черен. Много е черен. И не знам къде е в сървъра. И много дебел. Вижте, пълен хакер е да ви кажа. Пълен хакер, базикам се. Не читвам, но... Той има за И риби. пълен дебел. Той има за риби, в смисъл да игра в този сървър. Не бях ли аз? Вижте, имам кораби. Бисквити. Не бях ли аз, бе? Бисквити, да го кажа бисквиди, като хората хора с Д. Бисквиди. Това му е фермата и Не се казва така, ама не. И не иска да ме добавя, защото е някакъв супер умрелен. Ако искаш да те добавя. Да, добавя. Ей сега. Аз съм наиял. Някаква шей. Това ми е моделчето. Хотелчето. Ето. Аре, бабе. Какво са написали отгоре? Иво е селско момче. Арела. Чакай малко, така мисля, че са Как пиши. направо това, бе? Кухня, ето, кухня, има такъв филм. Значи това, бе, малумник. И на горните етажи няма нищо, тук закачваме. Чакай малко да разгледа това. Ето, това е втората къща, която направихме с Нига. По-скоро аз я направих пак, ама как? Това са подробности. Къщата няма нищо, защото това е нахалник и нищо не остава. Арела, бе. Ето, този пес. Не го ще го убия. Не мога да го убия, бе. Колко си дебел. Това не знам какво трябва да значи, но сега. Топла. Аре, аз читогил ще да напиша. Как ти името е? Баланчо 13. Баланчо. Много си дебел. Мерси. Селско момче. Мога ли да чупя? Не,
Само да си чупил нещо, ще те чупя тебе. Мога ли да царам честовете? Не мога. Окей. Не мога. О, е, този мога. И то няма нищо. Ела ти покажа другите неща. Камон. Ами, ти си селско момче. Ох, опа. Селско си ти, бе. Нещо ми, знаеш как ми е бънна врат това? Ела, аз ти кажа. Е, тук скочи, знаеш какво е яко. Разкажи Виж, си. виж, виж. Е, стига си го затваря. Е, стига, бе. Ай, спри, бе. Качи се на капак. Яко ли? О, да. Яко ли? И да. Скочи, брат, много яко. Да. Жокер, скочи, бе. Скочиш ли? О, долу има папка. Там пак падък. Еми, брат. Там можеш да отваряш някои честове, сам да си ги отворил, Да, нали? мога и това. Много ми харесаха нещата, ама... Ни дей. Давай, няма нищо да взема. Спокойно. Аз Сега- съм по-хубави. Гейки мечове имам сега. Чакай, само искам ти видя книгите. Няма да вземам нищо. Пукни ни само мечовете. Слаби Е, си. мечете. Слаби си. И ти слапа Виж мата. и той е моя. Ама не го взимай. Виж. Да, бе, че да видя. Че да видя да е мой. Не е мой, добре. Много е още. Абе, много е мой тук. Да, бе, да отваряш тук, ти знаеш тук какво има, бе. Да, сега тук се Да, оправя. знаеш какво има? Тук има нищо. Ти си бедно момче за това. Аз съм бедно. Енис, И аз ако игра... И аз ако мога да играя с... брат, знаеш как да си бъгнеш играта, бе? Ти си Да. бъгнах няколко пъти. Значи с ние F3, след това пак спи. Искаш ли тази къща да ти дам на Павел? То тя умрява за какво ми? Е, та, бе, не, как ще умрява? Умрява. Абе, все пак аз се направих сега, не да ме То обижда. не мога да отварям честовете, брат. Ти. Защото не си преса. Добави, моля. Добре. Уф, бе, брат, стига, бе. Ма искам да видя кой има честовете. Нищо няма. Абе, не ме интересува, искам да видя. Абе, Гейко, бе. Трябва да видя. Добавя ли си? Чакай още не. Сега. Не мога. Абе, не можеш ти лъжец. Ама виж, бе, има 8 пясък, има 12 дърва, има 10... Така и диаманти, има диаманти. И... Да, бе, има диаманти, пък аз да ги взимам, нали? Дами и господа, това беше предишната ми къща. Щупих я от всякъде изгрифах я. Ми ще покрива много макефи. И още не мога да влезна в къщата, добави ме сега печи. Тя няма резо, какво да добави. Да, бе, хищ само малко, виж, виж, виж. О, да. И нищо няма как да добавя, защото ако да добавя в тази къща, ще трябва да добавя в замъка, пък Добавяй ма само тук. не може. Няма. Това е ареята. Аз ти кажа една алея. И това е къща на Юкер, дами и господа, не го знам никак. И пак е копирал тези... Това не е юкер, това не е на юкер. Ела ти покажа на юкер къде е. На кой... И не му взима нищо от честовете. Ти пък Ела. ще го вярва. Но викам да не взима нищо от честовете, той е... Да, той пък ще има нещо. Че... Ела, ела. Ела да покажа новата му къща, аз му я направих. Ти ли бе? Значи е супер умрявата. Да, така е. Ама още не свърши, бе, не ми стигнаха такива камъни. Надявам се да не ви лаги и скоро след 2 минути сигурно спирам. Пичи 3 минути, 10 минути. Сигурно ставам. Тихо е. Що тя мак 10 минути? Една минута вече. Ела. И... Пак ти умрявата къща. Добре ви, маме. Ще добавя, аз съм тъп. Тъп си, но ясно. Престани е. Кук е на майка ти си. От това много я го измислих. Ти ли, бе? Ама аз стигна. Ама аз. И това беше от мен, дами и господа. Абонирайте се, Една харесайте. минута. И до скоро.